индикация. Добър вечер, казвам се Вилина Тодорова и съм управител на Българският финансов консултант. Нашата компания се занимава с счетоводни услуги, данъчни консултации, осигурителни консултации, вътрешен одит и одит от дипломиран експерт счетоводител, като съпътстващата ни дейност е електронен архив. Тази вечер ще ви представим няколко възможности, които дават помощите при случаи на прекъсване на дейността на фирмите ви и в случаите, в които имате право на такива помощи. Като начало искам да ви кажа, че като самоосигуряващи се лица, когато прекъсвате дейността си, сте длъжни да подадете декларация за това. Можете да го направите с вашия ПИК или с вашия електронен подпис. Декларацията е ОКД. Влизате с вашия ПИК или електронен подпис на данъчна и осигурителна информация, свързана с прекъсване на дейността ви като самоосигуряващо се лице. Защо трябва да го правите това? За да не се начисляват допълнителни осигуровки и за да можете да ползвате опция за ползване на помощи. От друга страна, когато вие прекъснете дейността си като самоосигуряващо се лице, така се прекъсва и дейността като цяло на фирмата, за което също трябва да подадете декларация в НАП. И вашите служители, които са в неплатен, платен отпуск или в неприсъствие, също ще могат да се възползват от помощите, които предоставя Агенцията по заетостта и Министерството на труда и социалните грижи. Какви са двете най-популярни форми? Ще ни представи Елица Тодорова. Ели, ти си. Здравейте! Двата най-популярни проекта, единият от който е стартирал още август месец, е за помощи за семейства с деца под 14 годишна възраст. Втория проект е този, който стартира скоро, този понеделник. Той е за предприятия, които спират да упражняват дейността си заради заповедта на министъра, или по-скоро този път е с постановление на Министерския съвет, а не с заповед на министъра. Това е този проект, така наречен Запазиме. Проекта, който е за помощ на семейства, които имат едно, две или повече деца на 14 годишна възраст, ще ви запозная с двата проекта кратичко, тъй като информацията там е много. Единия вече по него има доста практика. Хората вече са взели пари по него и се знае точно какви документи се попълват и как се подават. Така че там има повече информация. Право на тази целева помощ за семейства, които имат деца до 14 годишна възраст, имат право семейства, както и самостоятелни, както и самотни родители също, когато един от двамата родители поради обявената извънредна епидемична обстановка не може да упражнява дейността си или да полага труда си, както и няма как да се изпълнява служебните задължения home office, както напоследък става все този израз по-широко разпространен. Когато един от двамата родители е останал без работа и когато няма право на обезщетение за безработица, или ако има право на такова, но това обезщетение е по-малко от определения за страната минимален размер на работната заплата, т.е. 610 лева за 2020 година. Също така, родителя, който ще упражнява това право, не би трябвало да получава обезщетение тип бременност и раждане или отглеждане на дете, т.е. детето вече трябва да е на детска градина или на училище. Да се подсетиме. Не трябва детето да е настанено в приемни семейства, т.е. не трябва да се отнети родителските права. Помощта, която се получава тук, е определена на база на дните, в които
в които детето е останало вкъщи и в които няма кой да полага грижи за него.